Чакай, камалачето тук като някаква циган. Как някаква мастеса или човек. Сърчим въздух като косметика. Отиваме на купон, пак отивам. Отиваме на купон. Добър ден, аз съм Кракнин от БГ и това е кинтура за този сървър на Freak. Така само да проверя как се каже това сървър. Freak, нещо такова. Кръсто на тебе, разбира се. Не съм много добре с английски, но ще ми извиниш. Все пак съм на 9 години. Така, от Ямбол съм. Това е моята къща тук. Ето прасето. Гошо брандата и така. И сега мисля да направя за каптурата един хубав обор. Ето тук от къщата. Развил съм се достатъчно и материали. Така, играл съм в други сървъри, не чак толкова известни. Evilcraft, Villagecraft, Peasant. Просто не ми харесват, не ми допаднаха. Те също не ме приеха в тях. Те не приеха, но не знам. Това реших да правя с кандидатура за това сървър. Играл съм в сървъра на брачет ми Fireworld. Там играехме двама човека, мисля, бяхме. Тоест, аз това е. Така. В сървър ще съм редовен, все пак аз не излизам от нас. В смисъл, през седмицата малко по-рядко ще влизам. По-често през нощта, защото сутрин съм на училище, вечер като се прибера. Тоест, да занимавам, защото майка ми не му оставя у нас, затова ме кара да занимавам. Като се прибера, тогава трябва да си измия краката. Измия краката, сядам на компът, цъкаме там и към 9:30 лягам, защото майка ми кара да се. Но през нощта аз ставам, тъй като се спът и почвам цяла нощ да цъкам до сутринта. Така, съботен те, разбира се, 24/7, няма да стана от компа, няма да се притесняваш. Тук малко пшеницата сложим и да сложим самият кон. Така. Ето. Да. И това е като цяло кандидатурата. И те избигаха. Чакайте малко. Да. Това е като цяло кандидатурата. Надявам се да ме приемеш. Дори ще направя сега и ако искаш и рестовна система да допълня нещо като към кандидатурата. Така. Само се вземам материалите, които ги скопах от мината. Не съм некреатив, това мисля, че го знаеш. Така ще сложим тук една ламба. Така ме редстон. С редстон съм много добър. Аз съм фъкадаун. Така. Тук ще сложим ръчката. В смисъл, системата е много трудна. Ще направи туториал как се прави. Ето, цъкаш тук и вътре свети. Доста интересно. Така, и това беше като цяло. Надявам се да ме приемеш. Ако ме приемеш, разбира се, разбрах, брачет ми ти е бил добър приятел с MindBG и той от Ямбол. Да ме вика, че много се разбирате. Да, и това беше като цяло. Надявам се да ме приемеш. И чао!